Здравейте, приятели на дъха! Аз съм Пламен и ви изпращам сърдечни поздрави от пролет на Атланта. С огромна радост ви каня на първия български лагер по йога, дишане и киртан или йогийски песнопения. Ще го проведем в края на май в китното балканско градче Априлци, съобградени от нашата невероятна природа. За мен този лагер е едно огромно удоволствие, тъй като представлява сътрудничество с прекрасните Нина и Юли от йога студио Unity в София. Там миналото лято проведохме една изненадващо дълга поредица от дишания, докато бях в България. Това, което особено ме въодушевява в програмата, която сме подготвили за вас, е начина, по който различните практики се преплитат и подкрепят взаимно. Така, например, йогата позволява на телата да се отворят и да поемат повече дъх, повече жизнена енергия, което от своя страна им позволява да са по-отворени, по-гъвкави и по-подвижни по време на йогата. Тоест, програмата ни създава един естествен кръговрат, който да подкрепи индивидуалното развитие на всеки един от нас по начина, по който е най-адекватен и смислен за всеки един от нас. Същевременно ще имаме и възможността да се възползваме от невероятния ефект на вибрациите на звука по време на киртаните и да раздвижим телата си осъзнато с музика, ритъм и дъх, когато ги движим в петте ритъма на живота. Аз, Нина и Юли ще бъдем искрено щастливи да се преживеем с вас в първия български лагер по йога, дишане и киртан в сърцето на Балкана. Заповядайте, очакваме ви с нетърпение. А до тогава бъдете живи и здрави!